обичаме си държавата, обичаме си нашата родина, искаме да има правителство, да спре тази политическа криза. Може желание ли за всички тези хора тук или има нападки, че са платени? Отговарям за думите си по свое собствено желание. Това са хора, които са дошли по свое желание в подкрепа на Движението за права и свободи и с призив да се състави правителство. Аз не съм фантом, аз съм истински. Ние следваме пътя на нашия лидер, който даде път на младите, който иска младите да се развиваме в нашата държава, да отглеждаме нашите деца в по-добра среда, по-добро бъдеще. Ние сме гласували с истински гласове, а не с мъртви души. Ние не сме фантоми! Ние сме нашето семейство, моето семейство, ДПС! Новото начало е бъдеще за всички българи. Всички българи, независимо от етноса. Че тези хора са истински и не са фантоми. Това им пожелавам. Причината за протеста? Кое? Причината за протеста, вие откъде са? От Величие ли сте? Не. Трябва да съм от Величие. Ако искаме да имаме чиста и свята република, трябва да имаме народ, а не публика. Не ми е да поезда Караколев. Много ви уважавам. Те си като ги слушам имат някакъв друг протест. Това си е техна работа. Има някакви други работи, те протестират, доколкото разбрах срещу някакви други личности. Това е техна работа. Това е един манипулатор, един популист, който е вреден за Ивелин Михайлов. Това е един манипулатор, който е вреден за българите и за България. Участвате вие и хора на Васил Божков заедно в листи на Величие. Подкрепям борбата, а Величие казва: тихо, мирно, София дух и за 20 години спасим България. След няколко години няма ги има. Аз не вярвам на демагози това човек. Значи не вярвате на Величие Ивелин Михайлов? С 20%, защото на още 6 юни му дадох за Бенковски книги, донати за филм за Бенковски. Той нито ми доса не ми е благодарил, нито ме кани за нещо, нито разговаря. Как да вярвам? Това е цинизъм, това е вулгарност, това е бруталност. И тя е толкова много замаскирана под формата ето е на това, че наистина не може да се види на по-ниско ниво. Не може да се усети. Затова съм тук, защото се чувствам съучастник. И всеки един, който е гласувал, е съучастник в национално предателство. Казвам ви, който е гласувал, е съучастник. Аз даже съм получил пари. Губя пари, нашивам с пари. Обидно малко хора има. Не сме дошли да идем шкембе чорба. За децата на България, които не се родиха. Това е, аз за това протестирам. За моите деца, които не се родиха. Те хората видяха, аз какво да кажа? Всички видяха. Аз си да кажа нещо. Добре, благодаря. Аз е Рослав Ревански, кмет на Белица, един от най-активните хора в ДПС ново начало. Да кажа някои думи за протеста. Знам, че лозунгът е "Ние не сме фантоми". Лозунга "Ние не сме фантоми, ние сме истински". Това е отговор на провокацията и обидата, огорчението, което ни нанесе Кирил Петков и компания, че сме фантоми. Напротив, ние идваме тук от цяла България да покажем, че сме живи хора от пот и кръв
хора, които ясно, съзнавайки сме направили своя избор, а именно да подкрепим господин Делян Пеевски и ДПС ново начало. Обичаме си държавата, обичаме си нашата родина, искаме да има правителство, да спре тази политическа криза и никой да не си мисли, че може да ни сегрегира и да ни анатемосва. А добре, как ще коментирате този въпрос за санитарен кордон, който говорят те? И трябва ли да има контрасанитарен кордон за техните скандали, които са не един и два? Знаем за мега скандала на митниците. Те много угодно бягат от тези теми, но само ще кажа, че последните 4 години, откакто ги има тях в политиката, изобщо в парламента, в България има перманентна политическа криза и застой. И ние на това нещо трябва да сложим край. И те вместо се засрамят и да търсят начин да се извинят на българското общество за провалените мандати на парламентите, а веднъж беше и по ирония на съдбата беше и провален премиер, те търсят винаги да се закачат с мирните български граждани. Ние на това нещо му казваме стоп. Започнаха много да ревнуват. Те ревнуват и да виждат, че господин Пеевски има искрена подкрепа от хората. И така ще бъде завинаги. Това трябва да го знаят. Виждаме тук и кметът на Кърджали. Здравейте, господин Мимюн. Здравейте, добро утро. Няколко думи да кажа за протеста, доста хора са събрали тук. Има и друг протест, но тук мисля, че са повече хората. Но не е важно колко хора, е важно, че има някаква гражданска позиция, откъдето и да е. Не сме фантоми, нали? Това е посланието. Може би към ППДБ основно. Посланието като цяло е, че ние не сме фантоми, ние сме реални хора. Реални избиратели, гласоподаватели, които близо 300 хиляди души подкрепиха Движението за права и свободи новото начало. Коалицията Движение за права и свободи ново начало. И не прави чест на български политици да окачествяват 300 хиляди избиратели като фантоми. Нека всички да разберат, че тези хора подкрепиха председателя на Движението за права и свободи, господин Пеевски, подкрепиха Движението за права и свободи и никой не заслужава такова отношение. Това е меко казано обидно. Ние не сме втора категория хора. Тук днес сме се събрали първо да покажем на всички, особено на ППДБ, на господин Петков, на канадския фантом, че това са реални избиратели и второ, всички ние искаме вече България да има стабилно управление, стабилно правителство и да поеме пътя по своето развитие по евроатлантическия път. Вие не искате ли кажете избиратели на ППДБ или пък те демократично са избрали тази партия и не искали да ги обиждат, както те обиждат вас? Ние не сме обидели никой. Нямаме намерение никого да обиждаме. Ние сме абсолютно позитивно настроени, абсолютно спрямо всички. Позитивно настроени сме отворени за всички, които искат България да има правителство и България да поеме по своя път на развитие. Изостанахме доста. Време е вече да има работеща държава. Добре, има ли доста хора от Кърджали? Вие победихте там, Алианса беше зад вас. Категорична победа мога да кажа. Движението за права и свободи победи в Кърджали. Не съм победил аз. Вие бяхте водач на листа, това исках да кажа. Да, аз бях водач на листата. Тук е момента да благодаря на всички гласоподаватели, които се довериха, въпреки много странната агресивна кампания, на която бяха подложени хората, избирателите, но те повярваха в новото начало. От Кърджали има много силно присъствие. Тук искам да подчертая за всички, които се опитаха да спекулират и да манипулират по някакъв начин днешния протест. Това са хора, които са шли по свое желание в подкрепа на Движението за права и свободи и с призив да се състави правителство. Виждаме тук един от най-силните хора за ДПС ново начало във Варненски регион. Господин Ерджан Ебенцин, няколкото ми вие да кажете, тази вечер ли пътувахте, много хора ли има от Варна, посланието на протеста? Нашата организация е спонтанна. Всеки, който има собствено желание и собствена воля, се самоорганизира. Част от хората дойдоха с нощи, друга част дойдоха през нощта и тази сутрин бяха тук на терен. Какво искате да кажете на тези, които ви нападат? Може би основно ППДБ за това. Първо искам всеки да види за каква енергия става на този площад.
Това е отстояване на каузата на Движението за права и свободи, да бъдеш равнопоставен на политическия терен, независимо от твоето различие. Ние не сме част от жълтите павета като живот и като битност, но сме част от трудовата общност на България. Нашите хора представляват цялата българска общност и самобитност и имат право да бъдат не само представени в Народното събрание, но и да бъдат уважавани като равностойни български граждани и да бъдем част от управлението на страната, а не да бъдем поставени с измислени аргументи в изолация. Вие да виждате фантоми, аз виждам реални лица, които искат реално да градят България. Може желание ли са всички тези хора тук или има нападки, че са платени? За думите си, по свое собствено желание, поне доколкото организацията е организирана от Варнас, по свое собствено желание. 1-2 милиона да тук хора, нали? Абсолютно нито един лев не съм дал, за да дойдат тук. Хората са възмутени от за това, че не им се зачитат труда, че не им се зачитат правата и най-вече, че гледат на нас хора, които са дошли отвънка, гледат на нас и на нашата общност като хора, които не са им равностойни. Тези, които се изживяват като по-висша категория хора, искат да командват нашия бит. Нещо, което го наблюдавахме по време на комунизма и по време на тоталитарните режими. Ние сме категорично против, настояваме да живеем в свободен, демократичен свят, в който да зачиташ правата на различните и на различните общности и да им даваш право на равностойност и участие в не само като политическо представителство, но и като представителство в управляващото мнозинство на страната. Това е много важно, защото нашите хора са трудови хора, ценни хора, които милеят за родината. Не може да бъдат поставени в изолация. ДПС е ново начало. Габрово, ние не сме фантоми. Вие бяхте народен представител, ако не се лъжа от ДПС. 41-то и 42-то народно събрание. Познават, моля да се представите нашите зрители. Хасан Хачи Хасан. Че сте от Габрово, колко човека има? От Габрово има един автобус и 5 коли. Тук съм, за да кажа, аз не съм фантом, аз съм истински. Второто, обръщам се към героите от анимационния филм на Доню Донев "Тримата глупаци". Кои са тези трима глупаци? Както и Ники, Кики и Кокорчо. Сега аз... Те продължаваме промяната ли визирате ли? Точно така, ПП и ДБ, които искат санитарен кордон към ДПС новото начало. Заявявам съвсем отговорно. Аз пак искам санитарен контрол на ПП и на ДБ. Тук всички, които сме дошли, заставаме зад нашия лидер Делян Пеевски и заявяваме: днеска тук сме 10 хиляди. След 10 дена може да останем 100 хиляди, а на следващите парламентарни избори ние ще бъдем 500 хиляди. Тясно партийните си интереси. Добре, благодаря ви. И действат водени от националния интерес и ефективни решения. И вие ли сте от Габровото? 100% сме зад нашия лидер. 300 хиляди човека не могат да бъдат фантоми. На 100% сме зад нашия лидер, Делян Пеевски. Всеки един български гражданин има право да протестира. Ние също зато и сме тук. Протестираме за демокрацията и Делян Пеевски. Какво ще кажа на хората, които ви обвиняват някакви неща от ППДБ, може би основно? Няма да коментирам политически карикатури, които няма. В името на Република България. И от Добрич кажем няколко работи. Ти откъде се? От град Добрич. Да спазвам конституцията и законите на... Аз съм от град Добрич. Ние гласувахме за ДПС ново начало и искаме да покажем, че ние сме реални истински хора и не можем да позволим да ни наричат фантоми, лица и хора, които изобличават и системно нарушават българските закони и нашите права. Ние следваме пътя на нашия лидер, който даде път на младите, който иска младите да се развиваме в нашата държава, да отглеждаме нашите деца в по-добра среда, в по-добро бъдеще. Затова никой няма право да ни обижда и да
и да коментира нашето право на глас. Това е нашия избор. Нашия избор е нашия лидер Делян Пеевски и ние ще следваме за евроатлантическия път на България. ДПС ново начало, Добрич. Благодаря. За протест откъде сте вие? Продължаваме с... Аз съм от град Левски, се казвам Емил Йорданов. От област Плевен. Ще има представители на различните политически партии и коалиции. В подкрепа Народното събрание ДПС ново начало. На 27 октомври 2020. За едно единствено нещо сме тук. Само трябва да знае българския народ, че сме дошли тук те да подкрепим ново начало. ДПС. Във връзка, че ние сме гласували с истински гласове, а не с мъртви души. Тук сме да докажем и това. Здравейте! Приятели мои, за мен е гордост, че днес сте тук, за да защитиме нашите права. И аз като вас имах да ви защита, никога да не се втора класа повече. Браво и мислени хора, които оглаваха България 3 години. Искам да кажа, че вие сте фантоми. Вие не сте фантоми! Вие сте вашето семейство, моето семейство ДПС! Знаете ли сега, че седят в тази зала с свити сърца, да не вземе да отидем при тях? Защото ако фантомите отидат вътре, какво ще стане? Нелегитимни ли сме? Предупреждавам ги за последен път. Днес всичко ще бъде мирно, защото ДПС винаги е била интелигентна партия и новото начало е бъдеще за всички българи. Всички българи, независимо от етноса. Българи, турци! И роми! Ще отдам живота си на тази битка. Вие имате семейства да бъдете граждани на европейска България. Не слушам се по вестниците и по медиите да слушам как сме представлявали само турците, помаците, ромите. Аз се гордея, че представлявам всички българи, които могат да питате ДПС ново начало. И не случайно им казах да говорят, че съм турци, българи, ром, помак, миле, каквото искат. Вие сте моето семейство и аз ви обичам. Никога повече няма да позволиме на никой да ни тъпче или да ви тъпче вас. Всеки глас е равен в тази държава и всички ние сме българи. Предупреждавам също и фалшивия псевдопрезидент Радев и неговата псевдовице-президентка Йотова, че следващия път ще бъдем вътре в президентството, ако позволи да говорят такива неща, да не бъде президент на нацията. Избора е негов. Но както виждам, това е направо избора си да бъде с ръцете на пачки. Тази страна е превърната в сейф. Бъде с пачки. Тази страна! Неговото време свършва. Аз се извинявам на всички български граждани, че в първия мандат ние го подкрепихме за президент. Извинявайте, че докарахме едно самоблюбено същество, което се интересува само от много кеш. Мистер Кеш! Мистер Кеш! Мистер Кеш! Мистер Кеш! Колкото отива, не се притеснявайте. Каквото и управление има на държавата, винаги ДПС ново начало ще бъде чувано. Аз ще бъде вашия глас. И ако някой се опитва да ви вземе главата, ще бъда там, където иска да го направят. Обичам ви! ДПС! Също така да ви измислената партия ППДЖ на тези лица, които 3 години ограбиха държавата. Кики, любители на кеша, огърнахте цялата държава.
Нашия глас излиши. Те са карикатури, смешни кръци, които се страхуват, които сме изтръпнали, че може да ги обгърне народната любов. Ако не спят да се опитват, да се подиграват с вас, ще ги гушнем всичките, както ви седяха в скута. Искам да стане ясно. Покажете им теста. Колко сте хубави, колко обичате България, колко всички сме един народ и ще бъдем заедно. Но никой да не си помисля, че във всичките наши райони ние сме второ качество. Не! Това свърши! Свърши с времето на един фалшив, непочтен председател, който си отида от страната си, защото се занимаваше само с себе си. Повече такива лидери няма да има в ръководството на ДПС. Ще бъдат само хора, които работят за вас. Също така, нека да станат всичките липей от цялата страна, които още мачват нашите хора. Навсякъде ще освободим и ДПС, ново начало ще е едно! ДПС! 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 Приятели мои, това е последният път, в който ние ще бъдем цивилизовани и мирни тук отпред. Ако продължат с това отношение да не ни зачитат, ние с всички средства на демокрацията ще усвоиме нашите права. И аз като вас и да си ги усвоя. Обичам ви! ДПС! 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 Сега всички спокойно може да отидете по къщите си. Видяха ли тези страшници? И този страшливен Кристън Кеш, че ние не сме вътрои. Всичките сме истински. И ние сме моите граждани. Приятели, ние сме първа класна, като всички други. И ще бъдем такива. Да ви чуем по-силно! ДПС! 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 Много начало за всички нас! Много начало за България! Ще бъдем все повече, защото българите искат ново начало! Благодаря ви! Виждаме бившия вътрешен министър, който сега е избран за депутат. Няколко думи за протеста тук. Протеста е на част от, много малка част от 280 и няколко хиляди, които подкрепиха ДПС ново начало. Тези хора са истински, тези хора са живи. Тези хора не са фантоми. Никой няма право да нарича тези хора фантоми, защото други, за разлика от тях в момента, газят правовата държава, газят и демокрацията в България. И влязате от Бургас, нали? Точно така, да. Колко хора има? Знаете ли колко души има? Момент, само да ви кажа. Аз бях кандидат за народен представител от две листи. От София област водач и от Бургас като втори. И от двете места успях да влезна. И за мен е важното моралната победа, че на двете места аз водя много над тези, които в продължение на една година ме опрекваха и критикуваха. Благодаря ви. Нещо ППДБ не каже, които обичат избирателите. Да видят, да излезнат и да видят, че тези хора са истински и не са фантоми. Това им пожелавам. И сега, след като разихме протеста на ДПС ново начало, където имаше няколко хиляди човека, не мога да кажа колко точно, дали са били 3, 5, 8. Сега отиваме да видим какво се случва протеста на Величие. Първо кажете къде сте, да се представите? От тук, от София. От София сте, да. Причината за протеста? Кое? Причината за протеста, вие откъде сте? От Величие ли сте? Не. Трябва да съм от Величие. Защото основният организатор, колко знам, са Величие, но има и други формации. Защо трябва да сме от някоя политическа партия, ако нещо не ни харесва? Сте от партия Граждани сте. Естествено, защо? А каква е причината за протеста? Касиране на изборите? Причината за протеста е да ви обясня. Тези, които са там, защо са там? Затова, защото когато хората отиват да гласуват и броят бюлетините,
На предишните избори този господин беше в листата, моя, неговия и... От ВМРО, нали? От ВМРО сме, да. Няма значение, говоря ви, че нашите 3 гласа ги нямаше. Защо? 8 гласа в нашата секция. Моя, на баща ми, на брат ми, на съседи, на приятели, с които съм израснал, които са ми звъннали и ми кажат, че са гласували. Виждам ги в машината, обаче ги няма нито в хартияния протокол, нито ги няма в електронния протокол. Пуснахме сигнали до СИК. Две имена, за които не познат. Христо Иванов. ВМРО. Да, от ВМРО. И сме тук, защото това, за което предупредихме, се случи и всички го видяхме. Изборите бяха манипулирани, бяха купени, бяха купувани цели секционни избиратели. Основното послание на протеста против изборите манипулации или за касиране на изборите, как точно се води от Ние тук сме дошли също изборите. Манипулации се иска за касиране, разбира се, защото това е справедливо. И да кажем това, което казахме още преди началото на предизборната кампания, че изборите ще бъдат фалшифицирани и манипулирани. Това, което и стана. Няколко думи вие да кажете, просто представете. По темата, защо сме тук ли? Къде идвате? От Перник. Когато е нарушено най-свещеното право в една демократична държава, правото на глас, най-нормалното нещо да сме тук. И вярвам, всички сте съгласни, не? Само бих си позволил да кажа още, че ако искаме да имаме чиста и свята република, трябва да имаме народ, а не публика и всеки един българин да е тук. Дори Сирис да напусне добре поетично. Не ми е до поезия, Караколев. Много ви уважавам. За протеста подкрепяте Величие или като цяло срещу изборните манипулации? ВМРО против изборните манипулации. Не Протеста много протест. Вече отделни протести. Да, отделни протести. Така че тук сме се станали. Както виждате, не сме милиони, но имаме право на протест. Основното ви послание тогава на протеста? Касиране на изборите и провеждане на справедливи избори. И тук тези някои протеста се обединяват около това за касиране на изборите? Че обединяват, защото тези като ги слушаме имат някакъв друг протест. Това си е тяхна работа. Има някакви други работи, те протестират, доколкото разбрах, срещу някакви други личности, това е техна работа. Но да. Не е ли хубаво хората да се обединяват около едно нещо, а не всеки кой с кого се бил скарал? Много години ние помежду си не сме се обединили, така ли политически. За съжаление, това е може основният проблем на България, това не се развиваме. Това е основният проблем на България, прав сте. Добре, господин Сиди, вие някой думи? Аз мисля, че Ангел каза достатъчно. Това бяха най-купените избори. Демонстрацията на сила, това, което направиха с Величие 3.9999, това, което направиха с нас преди няколко месеца 099. Сега защо не участвахте? Защото ни го казаха в началото и се случи точно това. Че това ще бъдат публикации в някои сайтове, че участвате вие и хора на Васил Божков заедно в листи на Величие. Няма такова нещо. За вас лично не, но може някои хора, които не са толкова познати. Не, няма нито един, който да се подкрепили просто. Това са инсинуации, всеки си измисля. Господин Йоло Денев, виждаме вече на протестър, на всички протести. Някакво думи. Подкрепяте Величие или нещо друго има тук в момента? Подкрепям борбата, а Величие казва тихо, мирно, сръбския дух и за 20 години спасим България. След няколко години няма ги има. Аз не вярвам на демагози това човек. Значи не вярвате на Величие Михайлов? С 20%, защото на още 6 юни му дадох за Бенковски книги, донати за филм за Бенковски. Той нито ми доса не ми е благодарил, нито ме кани за нещо, нито разговаря. Как да вярвам? Както беше и на полковник Марков, така вече и на Меч. Ще го нача за министър, но ако той не убива, него да го убием така. Аз съм за Руцен. Вчера призовах тук народа, къде е 50. Без 50 хиляди нищо няма стане. За това. И за това призовавам народа да се обединим над 50 и да обкръжим целият център и нов изборен кодекс, това да и задължим така. Без това нищо не става. Здравейте, госпожо! Откъде сте? От София или от страната? От Варна. От Варна. И аз съм от Варна. И съм тук за това, което се случва. Какво искате всъщност да ми посланието? Защо сте тук? Какво е посланието? Той и Велин го изрази посланието. Какво е? Много протести изразяваме всички. Значи, протеста тук е един. Многото са там, може би. Така че... Добре, кажете вашата позиция.
Вашата позиция, защо сте тук? Моята позиция или аз съм журналист по професия. Искам справедливост. Просто вече до тук не дойде. Това е цинизъм, това е вулгарност, това е бруталност. И тя е толкова много замаскирана под формата ето е това, че наистина не може да се види на по-ниско ниво. Не може да се усети. Но активните хора, нашите млади момчета, момичета, те наистина просто нямат перспектива. Така че, повече какво да ви кажа? Не предпочитам да не казвам нищо. Само къде сте и защо посланието, защото сме? Да. Като член на Величие или като гражданин просто? Симпатизант на Величие, да. И може би за касиране на изборите основно послание или нещо друго? Основното послание е да, касиране на изборите. Да кажете за протеста, от София ли сте, от страната? От Перник съм. От Перник, защо идвате като симпатизант на Величие, като гражданин? Упражнявам правото си на глас, което право трябва да се упражнява всеки ден, а не само когато е обозначено от президента или от Народно събрание. Тоест трябва да гласуваме всеки ден, за да има промяна. Аз съм тук да упражня своето право на глас. Затова съм тук. Подкрепяте ли Величие или сте просто като граждани? Аз подкрепям Величие и затова съм тук, но подкрепям всяка партия, която иска някаква промяна. Независимо дали е Величие... Да бъдат уважавани всички избиратели. Разбира се. А вие от коя телевизия сте? YouTube, неизбежния характер. Еми хубаво. Вие искате ли кажете някои думи? Здравейте, вие някои думи за протеста? Няма какво да говорим, то е ясно. Като член на Величие симпатизант или като граждани? Величие, граждани, не всички. Тази жена където говори, това трябва да се обединим, за да няма и такива продажници там. Ще са неща. Тук хванаха Ангел Джамбазки, Александър Сиди. Те казаха, че не сте заедно на протеста и те искаха да има обединение, но че няма някакво обединение. Ами за съжаление да. Аз имах впечатление, че на изборите сте заедно с ВМРО. Трябва да сме заедно всички. Няма значение ВМРО, Боед, който ще да. Здравейте! Не искате да кажа някои думи? Благодарим. Здравейте, някои думи може ли за протеста? Откъде сте? Брат. Здравейте, някои думи да кажете за протеста, един от двамата да си бъде. За коя телевизия? YouTube, неизбежния канал. Значи, какво да ви кажа за протест? Къде сте първо? Се представите. Значи, аз съм от Перник, ако това е интересно, но принципно не е важно кой откъде е. И други хора? Не е важно кой откъде е. Важно е да има отношение. Симпатизант на Величие или сте като граждани? Значи, какво значи на Величие? Значи всички трябва да са на Величие, ако искат да бъдем велика страна. Заради името на партията, така ли? Не, партията няма никакво значение. И името има по-голямо значение. Аре, заради името на партията, това казвам. Значи казвам, че името има по-голямо значение. Дали е партия или не, няма значение. Значи вие специално... Не знам какво чувствате, но аз се чувствам омерзен, аз се чувствам съучастник в престъпление, участвайки в избори. Аз затова съм тук, защото се чувствам съучастник. И всеки един, който е гласувал, е съучастник в национално предателство. Друго какво да кажа? Вие какво да кажа? Значи не сте гласували ли? Значи вие провокирайки ме, гласувайки или не, казвам ви, който е гласувал е съучастник. Аз даже съм получил пари като секретар на комисия. И съм още по-голям съучастник. Всеки трябва да се чувства съучастник в престъплението. Така че вие каквото и да говорите, това е истината. Добре. Това е вашата позиция, окей? Да, това е позицията на всички трябва да бъде. До сега други мнения чух. Другите са гласували и не са... И не казват, че са участвали. Ние ставаме съучастници в престъпление на мафията. Гласувайки. Вие казвате, че сте симпатизант на Величие и като гласувате за тях сте съучастник за мафията. Да бъде симпатизант първо на себе си, да има собственици убеждения и да ги защитава. И да има някакъв интелектуален потенциал, за да може да понася всички наоколо. А не такива, които всичко си купуват с пари. Акъл не се купува с пари. Благодаря. Моля.
Здравейте. Откъде сте първо да се представите? Решително най-ефективните туризми. Търговище. Търговище, да. Симпазанци на Величие или като граждани сте тук? Не, аз съм чужбоданик съм. Каква полза? Ама не сте гласували? Не сте гласували? Не, защото съм чужбоданик. Да, това казвам. Имам ли право? Това казвам, а защо сте на протеста? Защото уважавам България. Ама чуваме. Добре, защо точно на този протест? Защо точно на този протест избрахте? Защото днес има 7 протеста. Причината от 84-та година. Това има и проблем. Какво значи от 84-та година? И няма кой... Какво искате да кажете, че това от 84-та година? Много ясно. Че мафията още от началото, от зародиша. Това е проблем. Още в техните деца е заложено. Нещо за мафията, да. Добре, благодаря. Мафията от 84-та година. Доналд Тръмп да питаме за елементарните въпроси вие предизвикате хората. Вие ги разделите. Добре. Здравейте. Няколко думи за протеста не искате. Здравейте. Някой пожелание да каже някой думи? Вие? Ето, вие все пак имате нашите гласове, нашите права, сега манипулации. Вие от симпатизант на Величие или като граждани са тук? И откъде идват? Аз съм и симпатизант и станах член наскоро. От Айтос идвам. Бил съм 400 км. Сутринта съм станал в 3 часа. Пропускам работен ден, губя пари, нашивам с пари. Така. Обаче... Да изкажете тук своята позиция. Кажете за какво сте, каква е вашата позиция? Позицията ми е, че просто то винаги е било манипулирано, обаче сега вече, понеже манипулираха прозрачно, прозрачно стана, обаче пак са зверски манипулации. И ако ние вземем решение, значи ние сме приели да сме роби и мафията ще на унищожи, просто ще на унищожи. Знам, че сме малко, обаче каквото може да направим, поне за да сме спокойни пред себе си, а че ние ще сме направили, защото държавата загива. Добре, благодаря много. Здравейте, да запишем тук и няколко дами. Вие откъде сте? От София ли сте? От страната? Габрово. От Габрово. Симпатизанти са на Величие или като граждани идват? Като граждани. И като симпатизанти, като граждани. И двете, да. Добре, да кажете вашата позиция тук за протеста. Имаше, сутринта беше като дискотека. Все едно, че имаше сутрешна дискотека, нали, малко по-надолу. Тук е нормален, смятам, че е протест на културните хора. Вие сте за култура? Не само. Изобщо за положението в цялата държава. За какво не разбира? За положението в цялата държава. За цялото положение на държава, това е ваше протест. Добре, а вие? Няма да взема. Хубави млади жени, трябва да говорите. Се казват. Добре, благодаря ви. Здравейте! Да ви питаме първо откъде сте, от страната, от София сте. Симпатизант на Величие или сте граждани? Граждани. Граждани, да, защото има 7 протеста, доколкото разбирам днес. Вашата позиция днес за протеста, какво точно искате? Моята позиция е такава, че трябва всички да се преборят с мафията в България, която е обсъдила всички структури. И това като граждани съм дошъл тук да живее своя... Един човек каза, от 84-та е тази мафия. Може да се каже, да, толкова. Направи 40 години. Горе-долу е толкова, да. Добре, нещо друго ще ли кажете? Няма, просто гражданите трябва да са по-активни, да се променят нещата. Иначе няма да стане нищо хубаво в България. Добре, благодаря. Чета вие някой думи искате ли кажете? Не. Добре. Здравейте, някой вие? Здравейте. Как сте? Обидно малко хора има. И това е лошо. Защо според вас? Продажно племе това. Аз мисля, че ще има поне 2-3 хиляди човека тук, те са под 1000. Здравейте. Тези говеда ще ги питате ли днеска, защо отиваха да се кълнат? Още 2-3 хващаме и отивам горе. Така. А какво точно ги питам? Какво точно ги питам? Защо днеска трябваше да се закълнат въобще? Те изборите са... Понеделник. Заради възможно касиране за изборите? Аз разбрах, че днеска ще се заклеват. Да. Добре, вие кажете основната... Откъде сте първо? Аз съм от Созопол. А като симпатизант на Величие ли сте тук или като граждани?
като гражданин и за величие. Двете, да. Добре, основната е позиция тук за протеста. Как основната ми позиция? Не сме дошли да идем шкембе чорба. Като свършиш протеста по едно шкембе, няма лошо. Хубаво е. Ако може долу там при тях да се хапнем. Ако е пуснат, не съм сигурен, че е пуснат. И аз така си мисля. Вие някой дума? Аз да кажа нещо, което винаги съм искал да кажа пред камера. Ето в момента говорят за поколението на България, което вече е изстрадало, вече то няма форма на протест, която да ги привлече, по този начин да протестира, да изложат мнението си. А много питате, човека каза, няма ги хората. Нали, що каза, малко хора сме. Ние сме малко, защото вече наистина сме малко. Нас не няма вече. Не, че сме малко, тук ние като цяло сме си малко. Но от всичко, което аз съм слушал по телевизията, никой не каза едно нещо, което е много важно. Аз съм на 36 години от Етрополе. Живея в София, тук работя самостоятелен, нямам семейство. Аз съжалявам за децата на България, които не се родиха. Не се родиха много деца, моите деца не се родиха. На много млади хора децата не се родиха. Аз няма... Трябва да протестира тези, които имат деца, които имат проблеми с здравето, с обучението. Аз проблем нямам, аз сам съм си, но останах без... Нямам амбиция за семейство, защото виждам, че не може. Просто това ми е за децата на България, които не се родиха. Това е, аз за това протестирам. За моите деца, които не се родиха, ти имаш ли деца? Имам. Да са живи и здрави. Може да си млад и имаш възможност. Имам. Говориш хубаво, това ми харесва. Имаш възможност. За това протестирам. За децата на България, които не се родиха. Не се отказвай, млад човек. Не за тези, които заминаха в чужбина, за тези, които не се родиха. За това протестирам аз. За моите деца, които нямам. Всички хора, които тук интервюрах, твоето послание е най-хубаво. Защото другите ми скарвам думите Шенгел, както се казва. За какво си ми мънкат. А ти точно каза ясно послание. Това искам да кажа, винаги съм искал да кажа, че аз протестирам за децата на България, които не се родиха за последните 20 години. Само една забележка към те, пробвай, младци, можеш. Може би имам на едно место, ама ми го крият. Може и да имам. Да се пребориш. Младо, хубаво момче, няма. Мерси. Мерси. Искам да не се срамувате от себе си! Здравейте, някой да ми искате да кажете? Ами откъде сте като граждани, като симпатизант на Величие, нещо друго? От София. София сте, но като граждани или като от Величие? И двете. Двете, да. Добре, вашето послание за протеста, каква бе е позицията, защо сте тук? За касиране на изборите. Касиране на изборите? Какво казваш? За касиране на изборите? Да. Нещо друго искате да кажа? Те хората видяха, аз какво да кажа? Всички видяха. Аз и да кажа нещо. Добре, благодаря. Защо сте тук? От София ли сте от страната? Как защо съм тук? За най-смисленото нещо. В името на родината и за България. За България. За честа на българина, за честа на политиката, която е много странно нещо в днешно време. Всичко това трябва да се промени. Ясно се говори за какво става въпрос. Жалко, че трябва да се бориме за това. Добре, благодаря. Приятели, видяхте, отразихме протести на ДПС на начало, тук на Величие и на още няколко информации, които ги подкрепят, а дори ВМРО казаха, че не ги подкрепят. Това от нас, надявам се да ви е било интересно.